Здравейте, хайде да проверим как ще се развият отношенията ви с намислен ваш човек в период от 3 седмици. Периодът е от момента, в който гледате видеото. Виждам набързо, че ще има някакви спорове, някакви къвги или в момента ги имате с този човек. Искам да напомня, че видеята от този тип са общо четене и те ще резонират на някой, а на някой не. Ако искате ваше лично таро четене, да свържете се с мен лично за повече подробности. Така. Сетваме картите и започваме да видим през първата седмица. През втората седмица. Сега само малко да тръпна картите нагоре. И през третата седмица. Искам само да сложа още няколко карти. Така, сега, тук определено гледаме на жена, за чието сърце има двама конкуренти. Така. През следващите 7 дни може да очаквате една много дълбока комуникация, бърза комуникация с намисления ваш човек. Ще има едно оглеждане в детайлите, една романтика, една дълбочина. Може би някои от вас ще се чудят сега, реално ли е, наистина ли се случва, така ли стоят нещата или просто е в моята глава. В следващите 14 дни ще се появи още един мъж, за който вие може би на този етап не знаете, че има чувства към вас. След това вие ще бъдете на един кръстопът и ще се чуете кога двамата да изберете. Най-вероятно тук става въпрос за необвързани дами. Така че ако вие сте обвързана, това видео най-вероятно не е за вас. Така доста ще поразсъждавате и може би доста наивно ще търсите какъв е ключа към тази загадка. Ще се опитвате да отгадвате на бази с минали събития. Но в бъдеще, през третата половина от намисления период, през последната част, извинете, се вижда, доста ми е такова напрегнато, явно може и на някой от вас. Да вие направо думите ми се бъркат в главата и скачат някакви думички, които нямат място, но все пак. Ще има с един от двамата определено филма ще приключи. През последната седмица от намислените 3 седмици от сега вие ще вземете решение. Едно решение, което ще бъде изпълнено с много комуникация, мечти за бъдещето, градене на план. Заедно по всичко личи, че ще направите правилния избор. С времето тези отношения ще стават все по-дълбоки. Но нека да видим за двамата господа, нека да видим какви са им искрените намерения към вас. С какви искрени намерения са към вас. Каквото на вас ви показват, а наистина чувстват и мислят. Нека да видим първия. Определено с любов, а втория малко е неориентиран. Значи, тук имаме може би един малко по-възрастен мъж и един по-млад. По-младият тръгва с вас с искрена любов, той е искрен към вас. Докато втория малко е, може дори да е някой, който да е във връзка и най-вероятно да си мисли малко сега да си отклоня тук времето, докато са и на година къде съм. Така че слушайте интуицията си и направете правилен избор. Ако този тип видеа ви харесат, извинявайте, гласа ми пак трепери. Енергията е много силна. Ако този тип видеа ви харесват, не забравяйте да харесате видеото и да споделите в коментар дали това резонира за вас. Чакайте още видеа. Довиждане и до следващия път. Чао, чао!